Тука. Отръщино е. Гледам! Ой, лудако, тук напълши рибите. Скръщи яйца. Не, между друго, рибите са мън фанаме, рибите. Да. Що да правиш там? Що свърши, що? Дай ги пробваме да направим. Да направим. Му цепа сега дом. Що подавам? Гледа. Я му викам, дой тръгни и он седе. А що още тога? Чисто скръщи яйцата, бе! Така конец. Конец. Мамо, тази сега стела. И ме пискави материна. Те скръщи яйцата, ева ти. Нека ми аз се тепам сега тука, ама ке се видиме на суд. Ай, тя се лепим, аз Не бива, какво ке се лепим, няма шанс. Абе, тръгни, ей! Какво бе, дай да виж. Вземем се дебел. Абе, ако пребат уж една тепка тебам. Ем гледа, и шо правиш, бе? Чува, озбина съм я. Ой, да бъде струва. Абе, да върнеш гледа. Дай да... Мамо, да върна. Ай, ти си чисто скръмно ми взял. Кап Завърна. Оли, бе! Прибрам да ги тръгнеш, от ти ке ядеш тап. Ке ти ема, мърляко. Ама куче, го менем да снимаш. И той ще... Дай, бе, собирай я. Гледа, пана там битка. Абе, ти си урод, бе! Ай, бе, от тук не по нас да сбераш. Абе, тръгни ги оттам! Я да бегам от тук. Мамо. Мъртве не всички мати, мамо. Леко ви розови идват. Ато бегай, бе! Ацо, бе! Стари, оли, мамо, тянеш! Ой, да се договореме и дай, студенара или за суд ще ти видим. Една крава да дадеш тогай. Гледаме ли на суд, ще си гледаме ли на суд, бе? Кой е ти гледа работа? Това е най-големата част, вземам. Ходи на това. Чекай, бе, на кой са тия крави? На тебе ли? Имаше право само като той ще яде калон да му пусти страни. А? Имаше ти това право. Чекай, имаше го ти това право. Ай, гледай си работата на. Имаше го ти това право. Чекай се. Ай, гледай си работата. Ама няма гледай. Имаше го ти това право. Имаше го ти това право. Той само един милионар. Чекай, саги не си степал. Саги се. Саги се. Абай, не се бегай. А знаеш какво съм нервозен, че го викам, като убивам тук. Абай, гледай си работата. Ацо! Гледай си работа една там. Ацо, бе! Абай, гледай си работа на това. Ози нещо. Шо ме? Ой, нещо, маймун. Абай, гледай си работа на това. Абе, чекай ти! Имаш ли акъл, бе? Шо бе са? Ще виж шо, са, ки вземе на крава тогай. Ходи я пани търго. Абе, много не натигай, ти дам си то. Саги ще ти да те убивам я тук. Абай, гледай си работа там, Оди. Ама ти доста ти то гледай. Гледай, защото ти крави ти от цяла брана да вадиш тук ми ги онадиш. Абе, гледай, още стоя там. Абе, ти скръщиш тук ти мотора, не може я вода да пият. Не може я вода. Я ти викам, дой отбрани ги ти тук стоиш, така. И ме страх, бе. От що те страх? От що те страх? Па ти още не да стоиш кур. Гледаш, дека, онада ти па надеш.
Ние мора пътя това, какво? Мора. Тук тя на курона къде? Баш и то мора. Па ти трябва си брани, я не знам Сега ще купите да ремахам сега кой скинем с това. Айде, сега ще работа. Кой си гледа работа? Айде, сега само. Сега ще те увидим, че да дойдеш да си видим. Снимай го бал улицата там. Вземи те най-мило, ще се видим. Ще видим. Ще се видим ти добавим, че аз си сеям. Сведоци и аз си сеям. И аз си тук сеям. Сведоци си имам, взела телефона, на те тебе. снима. Тя те познава. Познавам децата, се познава тебе. Вито иде на мене, че тук им се я декалон и ми кради. Я сто се му напишем, тук ще видим кой се плаче. Легам тя тук си направим. Абе, ние сме най-шоу-убийца, бе. Ай, собираме, я и си ти, дойме с тата. Айде. Айде, бе. Направи ми да не тя тук. Ама една крава ли не си казвам? Не, чакай, не стигай! Кура, сакаш! Маймун не, бе. Ке ти имам. Гледай си работа, ке виж, гледай си работа, ако давам за него стап. Едно. Твоя край от ти. Не, бе, не ги даре, бе.